Тук ще е интересно да слезем долу. Чакай, аз ще слезна да снимам. Аре, седи бе, малко не тъй Ще шо бе. снимам отвънка, бе. Не трябва да снимам, седи си. Да, бе, засивай се, да гледаш. Не, чакай, аз тъпна там да снимам, бе. Седи. Миналия път е тук нагоре го качвах. Ама нямаш отгоре какво. Ето сега краси офроуд. Чакай. Вържете се с коланите! Абе, отзад не въртат, бе! Отзад не въртат! Абе, ти букаш, включи ли си? Отзад не въртат? Не. Включи го, да е. Мама ти бела! О, аз не мога да излезнем сега. О, това дупката къде е скопал. О. Чай, че не мога да излезнем, бе!